това видео ви представяме най-популярните природни средства, които изследователите проучват като ефективни при лечение на хиперактивност и дефицит на вниманието. Синдромът на хиперактивност и дефицит на вниманието е едно от най-често срещаните нарушения в детската възраст. В различните държави се отчита честота на синдрома между 5 и 10%. Децата в това състояние имат проблеми с вниманието и концентрацията. Те изпитват трудности да самоконтролират поведението си и често са свръхактивни. При някои се наблюдава само хиперактивност, при други може да има само дефицит на вниманието. Има и деца с комбинирано разстройство, при които са съчетани по различен начин и в различна степен симптомите на двете състояния. Всичко това пречи на обучението на децата, а често създава и конфликтни ситуации в училище. При някои хора състоянието продължава да ги съпътства и в зрелия живот и създава проблеми на работното им място и в ежедневието. Съвременната медицина предлага няколко медикамента за подобряване на състоянието, но те не са ефективни при всички пациенти, а нежеланите лекарствени реакции са много и често са тежки. Според последните научни изследвания природата ни предоставя няколко естествени алтернативи на лекарствата за успешно повлияване на това състояние. Изследванията показват, че хората с хиперактивност и дефицит на внимание често имат по-ниски равнища на някои витамини и минерали. Въпреки това, за момента няма убедителни доказателства, че именно недостигът на тези вещества причинява симптомите. В някои случаи то е следствие от приема на лекарства за лечение на синдрома. Сега ще ви запознаем с най-популярните природни средства, които изследователите използват при лечение на хиперактивност и дефицит на вниманието. Ако мислите, че представената информация е полезна за вас, можете да подкрепите развитието на канала Моето здраве, като се абонирате и оставите коментар под видеото. Омега-3 масни киселини. Множество проучвания показват, че децата засегнати от синдрома на хиперактивност и дефицит на вниманието имат по-ниски равнища на омега-3 масни киселини в организма си, както и че съотношението омега-6 и омега-3 масни киселини е различно от нормалното. Други проучвания показват значително подобряване на състоянието на децата след допълнителен прием на омега-3 под формата на рибено масло. Приемът на рибено масло трябва да бъде продължителен, като обикновено се забелязва положителен ефект след 3-месечен прием. Рибеното масло трябва да бъде пречистено от замърсители и в него не трябва да бъдат добавени витамини, за да се избегне риска от предозирането им при продължителния прием. В рибеното масло не трябва да бъдат добавени и други масла. Често в него се добавят масла, съдържащи омега-6 масни киселини. Добавянето на омега-6 в рибеното масло в този случай е лишено от всякаква логика, тъй като съвременната диета е достатъчно богата на тези масни киселини, а в организма на деца с синдром на хиперактивност и дефицит на вниманието омега-6 са в повече от нормалното количество. Налице са множество проучвания, които категорично доказват, че недостигът на омега-3 нарушава мозъчната функция и утежнява състоянието при разстройство с дефицит на вниманието и хиперактивност. Недостигът на омега-3 масни киселини в клетъчните мембрани нарушава нормалните функции на мозъчните клетки. Оптималният прием на омега-3 редуцира поведенческите проблеми и повишава мозъчния капацитет. Положителният ефект от приема на високи дози омега-3 продължава до 6 месеца след спиране на добавките. Гинко билуба. Действието и ефективността на гинко билуба при деменция и нарушено кръвообращение са добре познати. Но няколко нови проучвания показаха подобряване на състоянието на децата с синдром на хиперактивност и дефицит на вниманието при прием на малки дози екстракт от гинко билуба. В проучванията децата са приемали екстракт от гинко билуба с много добър ефект по отношение на концентрацията и вниманието. Важно е да се използва наистина качествен продукт, за да е сигурно, че децата получават необходимата доза гинко билуба. Не бива да се забравя, че за да имат очаквания ефект, добавките трябва да се приемат поне 3 месеца. Витамин Д. Витамин Д играе важна роля за здравословното развитие и функциониране на мозъка.
Няколко проучвания са открили връзка между дефицита на витамин D и нарушенията в развитието на нервната система, каквото е синдрома на хиперактивност и дефицит на вниманието. Открили са, че тези деца имат значително по-ниски равнища на витамин D и развит дефицит. Изследователите разделят децата, които са с дефицит на витамин D, на две групи. Участниците в едната група преминават през двумесечен курс на добавки с витамин D, докато тези от втората група получават плацебо. Децата, които са получавали добавките с витамин D, показват значително подобрение на вниманието, импулсивността и хиперактивността в сравнение с децата, които са получавали плацебо. Тези открития предполагат, че добавките с витамин D могат да подобрят симптомите на хиперактивност и дефицит на вниманието. Цинк. Цинкът е основен минерал, който играе важна роля в дейността на мозъка. Дефицитът на цинк е често срещан сред хората с ментални и поведенчески проблеми. Установено е, че голяма част от децата с синдром на хиперактивност и дефицит на вниманието имат някаква степен на цинков дефицит. Симптомите включват нервност, липса на внимание и забавено когнитивно развитие. Няколко проучвания показват подобряване на състоянието на децата с синдром на хиперактивност и дефицит на вниманието след прием на добавки с цинк. Желязо. Желязото е необходимо за производството на допамин в организма. Изследванията показват, че хората с синдром на хиперактивност са склонни да имат ниски стойности на допамин в мозъка. Някои изследователи предполагат, че поради това дефицитът на желязо може да играе важна роля при този синдром. Проучване установява, че децата с дефицит на желязо са посклонни да развият хиперактивност и дефицит на вниманието. Също така има връзка между дефицита на желязо и тежестта на симптомите. Тези резултати предполагат, че добавките с желязо могат да бъдат полезни за деца с дефицит на желязо и синдром на хиперактивност. Все повече изследователи получават изненадващи резултати и потвърждават теорията, че качеството на храната влияе върху поведението на децата. Някои малки промени в храненето могат да помогнат да се намали тази свръхактивност и да се подобри концентрацията. При изследването на голям брой хиперактивни деца изследователите открили, че близо 80% от тях имат нарушения в метаболизма на глюкозата. Пълното изключване от менюто на храни с синтетични консерванти, отцветители, ароматизатори, натриев глутамат, захар и подсладители за 3 месеца е довело до забележимо подобряване на поведението при повече от половината от наблюдаваните деца с хиперактивност. Дефицитът на магнезий също е много разпространен при тези деца, особено сред употребяващите много сладки и силно преработени храни. Много лекарства, включително антибиотици, значително намаляват количествата на магнезий в организма. Деца между 7 и 12 години, получаващи по 200 мг магнезий на ден, са демонстрирали значително намаляване на симптомите в сравнение с контролната група и собственото поведение преди това. Храни богати на магнезий са ядки, семена, зърнени храни, банани, спанак и други зелени зеленчуци. Децата с хиперактивност и дефицит на внимание трябва да получават пълноценно белтъчно хранене, за да синтезират правилно допамин в организма. Най-богати на пълноценни белтъчини са продуктите от животински произход: месо, риба, мляко и млечни продукти, зърнените храни, яйца и черен дроб. Натуралните млечни, месни продукти и пълнозърнестите храни доставят на организма и необходимото количество витамини от група Б, които са особено важни за развитието на нервната система. В някои изследвания добавяне на тези витамини в дневното меню значително е повишавало способността на децата да се контролират, понякога до пълно изчезване на сериозните поведенчески проблеми. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.